Ако Земята беше ябълка, атмосферата й щеше да е тънка като нейната обелка, дори по-тънка. Не си спомням кой астронавт го беше казал, но звучи плашещо. Целият ни живот е заключен в този деликатен слой въздух. Добре дошли на Земята! Виж я отдалече, синя топка, плуваща в безкрая. Малка прашинка във Вселената. И същевременно всичко, което познаваме. Тънкият слой въздух е нашият щит. Той ни топли, той ни пази, той ни дава живот. А е толкова крехък. Само няколко километра нагоре и вече няма нищо за дишане. Обелка върху ябълка. А за плоскоземците е колкото тънък слой лютеница върху дебела филия хляб. Представи си ябълка. Тънката й обелка е всичко, което я пази. А сега си представи, че тази обелка се пробие. Или напълно изчезне над една част от нашата планета. В миг въздухът се изсмуква нагоре към чернотата на космоса. Облаците се разпиляват, сякаш някой е дръпнал завеса. Настъпва тишина. Абсолютна тишина. Без въздух няма звук. Хората, животните, дори най-малките насекоми. Всички се задушават за секунди. Водата в реките и езерата започва да кипи. После моментално замръзва в леден кристал. Температурата пада рязко. Градове и гори се покриват със слой лед. Дърветата се напукват, реките застиват. Животът умира в бяла мъгла на студ и мрак. Без обелката няма защита. Няма въздух. Няма топлина. Няма живот. Атмосферата е нашата обелка. Тя е единствената бариера между нас и бездната. И докато е тук, имаме шанс. Но ако я изгубим, остава само мълчание. В продължение на стотици хиляди години Земята дишаше равномерно. Въглеродният диоксид се покачваше и спадаше като пулс. Но никога не надхвърляше една тънка граница. Днес, за първи път в историята, тази граница е премината. Стойностите на въглероден диоксид достигнаха над 420 части на милион. Какво означава това? Представи си милион въздушни молекули. Сред тях само 420 са въглероден диоксид. Малко, нали? Но именно тези 420 молекули задържат повече топлина, отколкото планетата може да понесе. И балансът се променя. Ледниците се топят. Морското равнище се покачва. Животът в океаните се пренарежда.
И това засяга не само бреговете. Защото океанът има своя кръвоносна система – теченията. Най-могъщото от тях е Gulf Stream. Той носи топла вода от Карибите към Европа. Благодарение на него, Париж и Лондон имат мека зима. Докато градове на същата ширина в Канада са потопени в лед. Но когато ледът в Арктика се топи, той разрежда солеността на океана. А солта е двигателят на това течение. Ако двигателят спре, Европа застудява, Африка изсъхва, бурите се усилват. Всичко е свързано. Въглеродът във въздуха, ледът в полюсите, теченията в океана и нашият живот. Графиката е стръмна. Но бъдещето не е написано. В нашите ръце е дали линията ще продължи нагоре или ще намерим начин Земята да продължи да диша. Знаете ли как птиците намират пътя си през континенти? Не само с звезди и слънце. Те четат въздуха. Термики, ветрове, невидими пътеки. Като реки, които текат в небето. Щъркелите тръгват по древни коридори. Избягват дългите морски прелети, следват топлия възходящ въздух над земята и се движат заедно с големите атмосферни потоци. Това са нашите атмосферни реки. Невидимият кръвоносен съд на планетата. Когато небесните реки носят влага, артериите на сушата оживяват. Виж Нил, лента живот сред пустинята. Виж Амазонка, зелено сърце, което бие в ритъма на дъжда. А там, където въздухът се издига, балони и птици се възползват от същите невидими стълби. Гая е една система. Пулс в небето, артерии по земята. И милиони живи клетки, които се движат с този ритъм. Представи си Земята като живо тяло. Кожата са почвите, дъхът е атмосферата. А кръвта е водата, която обикаля между облаци, реки и океани. Под нашите стъпки живее невидима мрежа. Гъбни нишки и корени разговарят помежду си. Споделят влага и хранителни вещества. Пазят младите дръвчета от суша и студ. Това е тиха интернет мрежа на гората. Нервната система на сушата. А в океана пулсира друга мрежа. Микроскопични гори от планктон танцуват с вълните. Поглъщат светлина, изграждат живот. И хранят цели светове, от рибите до китовете.
Понякога нощем морето светва. Биолуминесценция, сякаш самата Гая мига. Вятърът е кръвоносната система на небето. Атмосферни реки пренасят влага на хиляди километри. Мусоните дишат в сезонен ритъм. А струйното течение рисува невидими пътища за облаците. Един порив тук и вали там. Една суша там и реката пресъхва тук. Животът се движи в ритми. Китове следват пътища на храната по теченията. Пеперуди пресичат континенти. А птиците чертаят небесни коридори над нашите домове. Над България минава Вия Понтика. Път на щъркели и грабливи птици към юг и обратно. Всяка есен и пролет небето ни напомня, че сме част от една по-голяма миграция. Навсякъде има взаимност. Цвете предлага нектар, пчела носи прашец. Горите издишват влажност, облаците връщат дъжд. Ледът охлажда океаните, океаните лекуват въздуха. Една планета, много органи, работещи заедно. Понякога ритъмът се нарушава. Коралов риф побелява, гора изгаря. Река се отдръпва в пясъка. Но Гая има памет за възстановяване. Когато й дадеш шанс, тя пораства отново. Възстановените влажни зони връщат птици и риба. Морските треви успокояват вълните и дават убежище на млади риби. Дори градовете могат да станат част от лечението. Зелени покриви, дървета по улиците, прохладни паркове. Вятър и слънце в мрежата. И тук нашата роля е истинска. Със всеки избор участваме в разговора на планетата. По-малко отпадък, по-умно ползване на вода. Енергия от вятъра и слънцето. И грижа за малките места, които правят голямата картина. Защото Земята не е просто сцена, на която живеем. Тя е организъм, в който сме клетка. И когато пазим своята част, целият организъм диша по-леко. Погледни отново обелката, нашата атмосфера. Тънка, но жива от връзки. В нея циркулират дъхът на горите, соленият шепот на моретата и крилете на птиците над нашите полета. Това е Гая. И ние сме част от нейното сърце. Благодаря ви, че бяхте с мен в това пътешествие около Земята. Ако ви е харесало, абонирайте се и споделете. Пазете се, пазете и Земята.
Чао от мен.